В хотел Микс. В коя стая? Точно не знае как се води, защото не мога видя отвънка, обаче към морето гледа. Какво море, бе? Ти у кой град си, бе? Във Варна. Нали Варна, хотел Микс Варна. Абе, това е хотел Микс Видин. Ай! Ама, Фани се влака, сега ще кажа откъде. Или му кажи на таксито да дойде. Аз ще го платя. ама ето го, аз съм с таксито, бе, ма ти питам те в кой град си, бе? Във Варна. Абе, мамичката да киева с устата мръсна, гадна. Кажи му да те докара до Варна. Ще изчакам. Не, няма да чакам. Майка ти дева, твое. Хвани се, кажи му, дай ми го таксито. Абе, ти ненормален, ще си дам аз мамичката ти дева. Аз съм Увидин, бе. Увидин съм дошъл, посред нощ съм дошъл на хотел. Бах, мамо. Майка ти Ми така си тръгнал ли? Майката ще бе. Какво? Его е къде е? Кое къде е, бе? Варна. Варна на 600 км от Видин, бе. Бах, мамо. Мамичката ти дева. Пиян ли си, бе? Мамка ти дева. Мръснаш. Извинявам се. Извинявай се. Мамичката ти дева в устата, дева.